Господин Василев, но при това ще хвърлим едно око към фермата на BTV, където използват все по-спорни средства в битката за рейтинг. Къде да хвърля око? В реалити формата Фермата пристигна знатен гост. Динко от Ямбол! Нали се сещате? Той е симпатяга. Днеска караме АТВ-та с момчетата. И ко да намерим. Циганчета, бежанци от Сирия. Ето и част от визитката на Динко за предаването. Where are you from? Syria. Syria. Why are you in Bulgaria? What you doing here? Your document. Get up. Стани се. Така, бързо давай документите. Няма да мине с едното унижение, я. И идеш от моите пари, от българските пари, от хората на България. Направо ми едно те знам, честно. Сега, не е ясно дали това е нагласена сценка за визитката или автентично унижение на мирни хора, но и в двата случая твърде неподходящо за национален ефир и потикващо към расизъм и дискриминация. Your document. Искам да кажа на всеки един терорист, когато нападна Динко в Ямбол, нападат България. Освен терористите, да знаят и туристите. Който влиза в България, да мине първо през Динко. Тези българи, които не ме харесват, те не са българи. Айде бе! Току-що повече от половината държава остана без граждани. Тези българи, които не ме харесват, те не са българи. Бърка се. Чух един баща вика, айде моето момче, хъпни на бързичко и там е долу коврат полев, ще снимам с него. Не искам, татко. Искам с бати Динко да ме снимаш. Той ми съм се захочи. В национален ефир разбрахме и за политическите амбиции на ямболията. Искам и тук в парламента ще вляза, ама не искам още. Исках да гласувам, обаче нямах желание. Викали съм поне 3-4 партии, но не искам да се занимавам с някой, на който трябва да му се обяснявам. Много ясно. Обяснение само пред МВР Ямбол. Когато се налога. Така Динко влезе във фермата. Остава въпросът защо BTV толкова цени този герой. Може би им се иска някой да завърже зрителите с свински опашки пред телевизорите? За капана. Тези българи, които не ме харесват, те не са българи. Зоек! Ако не ме харесваш, не си българин, не си християнин и въобще не си човек, да ти кажа аз на тебе. Няма да се вържа на провокацията, Тирачков. Ти няма да се вържиш, аз ще вържа. Дай ръката напред, ръцете напред. Сега ще ти надена една свинска опашка аз на тебе. Така. Дай си документите. Дай стало за колата. ЕГН, лична карта, акт за раждане, дава си декларация, жълта книжка и go back immediately. Go back immediately! Сядай сериозно. Много е лесно да яхнеш популистката вълна на псевдопатриотизма, но прокламирането на подобно поведение в национален ефир е грозно и опасно. Искам да кажа на всеки един терорист, когато нападна Динко в Ямбол, нападат България. Освен терористите, да знаят и туристите. Който влиза в България, да мине първо през Динко. Тези българи, които не ме харесват, те не са българи. Айде бе! Току-що повече от половината държава остана без граждани. Тези българи, които не ме харесват, те не са българи. Бърка се. Чух един баща вика, айде моето момче, хъпни на бързичко и там е долу коврат полев, ще снимам с него. Въпросът защо BTV толкова цени този герой? Може би им се иска някой да завърже зрителите с свински опашки пред телевизорите? За капана. Тези българи, които не ме харесват, те не са българи. Зоек! Ако не ме харесваш, не си българин, не си християнин и въобще не си човек, да ти кажа аз на тебе. Няма да се вържа на провокацията, Тирачков. Ти няма да се вържиш, аз ще вържа. Дай ръката напред, ръцете напред. Сега ще ти надена една свинска опашка аз на тебе. Syria. Why are you in Bulgaria? What you doing here? Your document. Get up. Стани се. Така, бързо давай документите. Няма да мине с едното унижение, я. И идеш от моите пари, от българските пари, от хората на България. Направо ми едно те знам, честно.
Сега, не е ясно дали това е нагласена сценка за визитката или автентично унижение на мирни хора, но и в двата случая твърде неподходящо за национален ефир и потикващо към расизъм и дискриминация. Документ. Господин Василев, но при това ще хвърлим едно око към фермата на BTV, където използват все по-спорни средства в битката за рейтинг. Къде да хвърля око? В реалити формата Фермата пристигна знатен гост – Динко от Ямбол! Нали се сещате? Той е симпатяга. Днеска караме АТВ-та с момчетата. И какво да намерим? И какво да намерим? Циганчета, бежанци от Сирия. Ето и част от визитката на Динко за предаването. Where are you from? Сирия. Не искам татко. Искам с бати Динко да ме снимаш. Той ми съм се захочи. В национален ефир разбрахме и за политическите амбиции на ямболията. Искам и тук парламента ще вляза, ама не искам още. Исках да гласувам, обаче нямах желание. Викали са поне 3-4 партии, но не искам да се занимавам с някой, на който трябва да му се обяснявам. Много ясно! Обяснение само пред МВР Ямбол, когато се налога. Така Динко влезе във Фермата.